Във всяка една изтичаща секунда някъде по света някой убеждава другар, че Dark Souls е най-добрата поредица игри и че така наречените Souls-like заглавия са де-факто най-близкото, което имаме до ултимативното гейминг изживяване. Според хардкор феновете на поредицата, Souls-like игрите са мерилото на душата на един геймер и считам, че съм доста близо до това да се съглася с тях. Да опитам да говоря за Dark Souls 3 на хора незапознати с предните игри от поредицата би било равносилно на това да се опитам да науча новородено на скачане с ски. Затова ще вметна малко обща информация за тези от вас, които не са се сблъсквали с поредицата преди, но молбата ми е да си набавите игрите и да разберете сами защо думите Dark Souls и Souls-like са във всички усти напоследък. 2009 година. Нищо не подозиращите геймери биват ударени с конзолен ексклузив на име Demon's Souls. Духовният му наследник на име Dark Souls също излиза само за миналото поколение конзоли през 2011, когато чрез една от най-известните гейминг подписки в историята на индустрията, феновете на играта събират близо 100 000 подписа за каузата тя да получи PC версия и инициативата им се увенчава с успех. През 2012 Dark Souls излиза в Steam и нищо след това не е същото. Огромната популярност на поредицата бетонира мястото и в челните места на класациите през следващите 2 години. И когато през март 2014 Dark Souls 2 се появява едновременно за целия свят и за всички платформи, това не изненадва никого. Играта става още по-голям хит. И точно година по-късно създателите й от From Software дори пускат PS4 ексклузив на име Bloodborne, който е толкова сходен с Dark Souls игрите, че мнозина го смятат за част от поредицата. А тази година най-сетне се здобихме и с така очакваната трета част от франчайза, която уж се очаква да бъде и последна. Именно за Dark Souls 3 ще си говорим днес и със сигурност в широкото дигитално море, наречено интернет, през следващите 12 месеца за нея ще се излее най-много часове съдържание. От спидрънове през гайдове, та чак до абсурдни предизвикателства, тройката безспорно ще търси интернет. Но нека видим как новото попълнение се вписва в поредицата като цяло и тежи ли то на мястото си. Геймплеят, механиките и управлението на Dark Souls игрите никога не са се променяли особено. Всяка част на поредицата следва строго определени тропи. След изключително красив, макар и лишен от доловим, поне до този момент смисъл синематик, на монитора пред вас изгрява средновековно на вид RPG от трето лице. Още в самото начало избирате измежду няколко класа герои, които реално не се различават един от друг по нищо, освен в кои статистики са наляти малкото им стартови точки и каква е началната им екипировка. Избирате пол, прическа и други белези, които ще останат завинаги скрити под броните ви и след този тривиален избор минавате през лека обучително-образователна местност, запознаваща ви с контролите на играта. В края й намирате главната клада – огън, който в Dark Souls поредицата винаги е бил еквивалент на чекпоинт и начин за телепортиране от локация на локация. Главната клада е тази, при която се връщате, за да изхарчите заслужените си с кръв и пот души. Така се нарича валутата в играта, която изпълнява едновременно функциите на злато и точки опит и от вас зависи като кое от двете да я използвате. Около огъня може да намерите и NPC-тата, с които сте се срещнали или сте освободили по време на приключенията си и съответно да говорите и търгувате с тях. Прогресията в играта се изразява в това да прекосите множеството изпълнени с всеобразни врагове, капани и внезапни умирания зони и да достигнете до огньовете им. Разбира се, огромна част от играта са и известните с изключителната си трудност босове, обикновено разположени в началото или края на местностите. С прогресирането през зоните ще намирате и отключвате за закупуване все по-добри оръжия и екипировка. Душите от повалените противници и най-вече босове ще ви позволят да купувате както все по-добрата налична екипировка, така и нива на развитие за персонажа си. Стига, разбира се, да не ги загубите, защото вместо да наказва с permadeath, Dark Souls е хардкор по един по-елегантен начин, като ви кара да изпуснете всички души, които носите в себе си всеки път, когато умрете и видите на екрана си така емблематичния надпис You Died. Душите, за които сте се борили и не сте могли да изхарчите, остават на земята до локвичката кръв, която сте оставили и трябва да се преборите с всичко от най-близката клада до нея, за да си ги възвърнете. Ако видите надписа You Died отново, преди да сте успели обаче, предната локвичка заедно с предните ви души са безвъзвратно загубени и заменени с нови такива. Мултиплеер елементът също е уникален. Макар и да няма типичният по определение такъв, Dark Souls позволява няколко варианта за призоваване на други играчи в света ни, както и това ние да бъдем призовани в света на някой друг, било то като помощник или враг, като в зависимост от редица фактори това може да се случва както по наше желание и когато ни е удобно, така и напротив, точно обратното.
Уникално за Dark Souls мултиплеера също е, че за да се възползваме от повечето тези интеракции с други играчи, е важно да сме в едно от двете състояния на персонажа си. След смърт, той винаги е в по-неблагоприятното за вас положение, характерно за което е да сте с намалено максимално здраве и да не изглеждате особено добре. Начини да се върнете в благоприятна форма има и те са 3. Да консумирате един от лимитираните на брой предназначени за целта предмети, да убиете някой от босовете или да бъдете призовани да помогнете на друг играч да убие бос в неговия свят. Забележете, че всичко описано до тук всъщност са основните тропи на поредицата и третата част на Dark Souls с нищо не изменя от доказаната формула, просто защото всички искахме точно това. Още от същото. Нововведения в тройката почти отсъстват, както надявам се ясно демонстрирах по-горе. Но това в игра като Dark Souls 3 може само да ни радва. От прекрасното интро през познатите класове и бързото обучително ниво с характерния туториал бос, та чак до първата клада, всичко е интуитивно за всеки, който поне веднъж се е докосвал до която идея от предните игри в поредицата. Контролите, както и юзер интерфейса също са непроменени от познатите ни. Интеракцията с душите, NPC-тата, мултиплеера и враговете са отново по шаблон. Огромна част от оръжията, броните и помощните предмети са идентични с тези от предната част. Дали изцяло от носталгия или малко и от удобство, не съм напълно сигурен. След смърт обаче, вече не сме Hollowed, а Unkindled. Не преследваме The Four Great Souls, а The Lords of Cinder. При успешно убит главен бос на екрана пише Era Fire Destroyed вместо Great Soul Embraced. Естос фласковете са си Естос фласкове. Разбира се, промени има, но са достатъчно малки, за да не изпъкват въобще и да не чупят това, което така или иначе работи перфектно. Вече няма лайф джемове и разчитаме изцяло на естосите, както беше и в първия Dark Souls. Има и нова адекватна механика за игра с две оръжия, каквато се очакваше от край време. Може би най-голямото нововведение са така наречените Weapon Arts или оръжейни изкуства, които представляват уникално умение на всяко оръжие. Въпросните се изпълняват с натискане на левия спусък и биват специални удари, стойки, както и бъфове. Наличието им безспорно се вписва в утвърденото усещане на бойната система на Dark Souls игрите и дава причина на закоравялите соузманяци да раздвижат билдовете и стратегиите си. Голяма част от историята в Dark Souls игрите винаги е била забита дълбоко в текстовите описания на различните предмети, а малкото реална експозиция под формата на синематиките и репликите на NPC-тата е по-вероятно да ви обърка още повече, отколкото да ви разясни света. В третата и по думите на From Software последна Dark Souls игра, безкрайният цикъл на паленето и гасненето на огъня продължава и е наша цел да издирим последните повелители на пламъка. Не искам да развалям удоволствието на никой, като разисквам детайли относно историята и босовете. Визията на всички игри в поредицата е блуждаела между тъмно фентази и средновековен готик. Dark Souls 3 не прави изключение и ще ви прекара през всички задължителни локации, присъщи на игра с това име. От обезлюдени селища, през отровни блата, дълбоки гори, огромни каменни замъци и храмове, през всеобразни подземия и катакомби, Dark Souls 3 изкусно оплита всичките тези местности, като не пропуска да предостави познатото изобилие от секрети и шорткъти, които правят главния елемент на геймплея – Exploration-а, така приятен за играене с часове, а това не е рядкост. Често ще губите цели вечери в лута на издадена местност и ще повтаряте смърт след смърт, докато не победите боса накрая, само за да бъдете запленени от желанието да направите същото в следващата зона, на цената на по-малко загубени локвички от кръвта си. Визуално, както се и очакваше, играта е най-силната в поредицата, особено ако говорим за PC версията. Всички нива са изключително детайлни и наличните технически проблеми в прескопието, което тествах, се очаква да бъдат изчистени с пача, който излиза заедно с играта днес. Конкретно визирам доста силен texture popping, както и чести фрейм дропове. Тези проблеми са известни и са фактор дори и за най-силните машини на пазара в момента, но от From Software уверяват, че ще бъдат адресирани с първия патч. Извън тези технически забележки, играта изглежда наистина по-добре от всякога, не само като местности, но и като дизайн на персонажа, броните, оръжията и многото наброй от чудати до ужасяващи противници и босове. Характерното усещане на Souls игрите е пропито и във всяка секунда от тази. Преживяването Dark Souls 3, макар и малко по-бързо и сякаш по-лесно на пръв поглед, не е точно такова. Малко след първите местности осъзнаваме, че може би като играчи сме свикнали много повече с търпението и вниманието, което е нужно за играенето на подобна игра, отколкото си мислим. Dark Souls 3 е вероятно точно толкова безмилостно трудна и незабравима, колкото е била за всеки един от нас я Demon's Souls, я някой от предните Dark Souls игри. Най-често първата, с която сме се сблъскали. Дори и като оставя носталгията за секунда на страна, мога с ръка на сърцето да заявя, че съм изключително доволен от продължението на една от любимите ми игри и горещо я препоръчвам, както и на ветераните в поредицата, така и на тези, чието първа среща с Souls-like жанрът тепърва предстои. Ако има поредици, чието DLC-та винаги са били стойностни, то Dark Souls със сигурност е сред тях.
особено ако съдим по Scholar of the First Sin DLC-то за Dark Souls 2. То Season Pass за тройката е гарантиран начин да се задържите на Dark Souls хайп влака чак до идният месец март, когато кой знае какво ще ни поднесат от From Software. До тогава, praise the sun и не подценявайте ролването.